Здравейте, започва шоуто за политика и економика плюс минус по телевизия Европа, радио Европа, новините сега. До мен е господин Владимир Сиркаров, аз съм Кузман Илиев. В предаването специален гост господин Ангел Джамбаски, евродепутат и заместник-председател на ВМРО. Добре дошли. Здравейте, добре заварили. Господин Джамбаски, много теми. Първо, в парламента е много напечено. Сега ще коментираме с вас това, което днес се случи. Едно вето на президента. Господин Радев, в последствие готовност да бъде приет от всички онези, които всъщност са предложили и одобрили закона за приватизацията с тези изменения, които се случиха. След това казусът Странджа, една новина ни предстои да коментираме, именно законодателство по отношение фалшивите новини и още миграцията като основна тема за Европейският съюз, Европейският парламент в частност. Следващата част на предаването, господин Емил Хърсев, финансист, за промените в закона за приватизацията, за визията за България, която е визията на БСП, разбира се, и касае голямата намеса на държавата в икономиката, ЧЕЗ, АЕЦ и още много теми. Това беше анонса. А сега по същество, добре дошли в предаването. Ако искате да почнем от това вето, което най-вероятно ще бъде подкрепено и от ГЕРБ. Още веднъж добре заварили, благодаря за поканата, защото предаването е интересно и раздвижено, има така свеж разговор по сериозни теми. Благодаря. А не са толкова много тези предавания, да не кажа, че се броят на пръсти. Доста необяснимо поведение в Народното събрание. От критиката, казвам го сега със съзнание, аз съм част от ВМРО, ВМРО е част от управляваща коалиция, Обединени патриоти. На първо място никакво разумно и смислено обяснение защо бяха направени тези промени. Много неясноти предложения за промени. След което абсолютно неяснота и доста сериозен хаос по отношение на формулирането им и на гласуването им в съответната ресорна комисия, след което и в залата. Българското общество остана трайно с впечатлението, че се прави законодателство, което да благодетства определени конкретно икономически субекти. Това впечатление е устойчиво, а подобни внушения, подобно законодателство е нередно. Много трябва да се внимава, когато се прави закон с задно действие, ретроактивно действие, а този е точно такъв и няма смислено обяснение. Може ли да кажем, че в този контекст и така, по линия на думите, които вие казвате, ветото идва съвсем логично? Да, при многото ни критики по отношение на президента в някои негови действия, тук според мен по-разумното е това вето. И както виждате, и ГЕРБ са решили да го подкрепят, което е още по... Как да кажа, това е ясно признание за недобре организиран законодателен процес, категорично. И тук отговорността е споделена, няма как да се избегне отговорността и на нашата политическа организация, безспорен факт. А може би това е правилната политическа философия, именно когато има такъв обществен отзвук и когато се стигне до нещо по-очевидно, което плаши обществото, да се реагира дори на неща, които сам си предложи. Да, ако си видял, че нещо не става като хората и става грешка, по-добре да бъде поправена тази грешка, отколкото с някакъв магарешки над, какъвто сме виждали много пъти в българската политика, да се опитваш да законодателстваш по този начин. Да затворим тази тема, защото и в следващата част с господин Хърсев ще влеземе в детайли вече по какъв начин трябва да се изгради една подобна законодателна рамка. Все пак какво следва от тук насетне от политическа гледна точка, свързана с този законопроект? От политическа гледна точка, ако бъдат първо от правно-техническа гледна точка, ако бъде гласувано ветото, доколкото разбрах, това ще се случи утре, тези промени не влизат в сила. Mm-hmm. От политическа гледна точка следва смислено обяснение, нуждата от смислено обяснение защо се прави промяна в този закон и каква е целта на тази промяна. Ако има някаква смислена цел, трябва да бъде обяснена и разказана на гражданите, защото няма как да избегнем едно много натрапващо се и неприятно внушение. В същия ден, ако не се лъжа вчера или днеска, се осъжда вдигането на акцизи. Обикновено акцизите се осъждат, когато се приема бюджета. И правиш ясна прогноза една година напред какво харчиш, защо го харчиш. Не по средата на годината и да се и по този движение. Начин. Излизаш и казваш, че в момента има друг много нашумял обществено болезнен въпрос, който от години в българското общество, между другото е срам за обществото ни, че по такъв начин се отнася към семействата на деца, които имат някакви увреждания. Излизаш и казваш, нямаме пари за тези хора, не можем да направим някаква смислена реформа. В следващия момент вдигаш акцизите по този начин. И след това изведнъж се появява впечатлението, че правиш законодателство, което цели да благодетства определени хора. За приватизацията има. Това не е дясна политика и това не е разумно обяснение. Аз не разбирам защо трябва да се вдига такава топка на опозиция дори. Ако искате, така го погледнете. Това е Коледа в момента за опозиция. Добре ли отиграват те? Вие казвате дигната. Добре ли отиграха?
Ами аз не ги чух много. Много те да, съжалите защото... в момента да разнесат чума нагоре на държавата, така че нали, това е друга тема. Там какво? Какво ще кажете, защото стигна така, излезе вече в медийното пространство, че ВМРО ще готви законодателство също фалшивите новини. Това може би, вероятно, може да се обвърже с темата Странджа. От това е причината. Те едно такова законодателство. Как ще разберете коя една новина е фалшива и кой носи отговорността за това? Това е основният проблем, как да бъдат разграничени. Но хронологично, защо се стигна до там? От няколко седмици, да не кажа месец, витаят най-невероятни слухове за това как самолети карат по 500 мигранта на ден в Харманли, кацат самолети на летище Безмер. 500 човека в един самолет трудно кацат. Такива самолети рядко кацат в България. Това е много голям самолет, нека кажем. Даже трябваше да проверя какви самолети са на 350, но както да е. Не заслужава да им вършим на това внимание. Очевидни идиошни. Заглави от десетки фалшиви сайтове. Чешка телевизия засне как? Глупости. Нито има чешка телевизия, нито е заснела, нито нищо подобно. И се развива една такава абсолютно малумна идиотска конспирация, която обаче разстройва обществото. А защо? Защо вярва обществото? Хората глупави ли са? Не са ли глупави? Не са глупави. Естествено, да. Защо вярва? На първо място, нашето общество, нали, вижте, леката ни, това нали е самокритика. Да. Ние усмиваме Байгани, който е български предприемач, изнася, продава на Запад и връща парите тук. В училище нас не учиха, че Андрешко е добрия герой. Андрешко не е добрия герой. Андрешко е човекът, който гледа на държавата си като на враг. И това още не е преминало. Дори вие сте малко по-малки от мен, аз в 89-та година бях на 9 години, но си спомням и тогава как хората гледаха на държавата като на нещо, от което можеш да вземеш, нещо чуждо, от което трябва да се пазиш и да вземеш. Това е, държавата е те. Те, абсолютно анонимни, които стоят някъде отстрани. И българското общество все още е свикнало и в главата му, те пак искат да ни прецакат с нещо, а там ще стане пак някаква беля. Това първо. Второ, 30 години преход бяхме свидетели на много лъжи в политиката. На много. На това как политически лица изричат лъжи без никакви последици за тях. Думите много се обесцених. Политическите действия се обесцених. И хората започват да търсят алтернативната реалност, алтернативната истина. Сигурно много хора в момента казват, да, факт, трябва да има борба, адекватен отпор на фалшивите новини, но за да не останем на масата само на приказките, какви ще са наистина практическите импликации в карването на наистина мерки, които да ограничават? По какъв начин? Пишем ги в момента, разписваме текстовете. Всъщност най-силната борба с такива явления е да разпространяваш истинските такива новини. Но това няма как да го запишеш в законодателство. Нашата идея е да се носи административна и финансова, защото тук не може да носи наказателна отговорност, освен ако не нарушаваш наказателния кодекс, нали, това вече е съвсем нещо съвсем друго. Но това засяга, идеята ни е да засяга предимно такива псевдо или фалшиви медии, които са кръстени невероятно .com или фалшиви новини .com или някакви такива глупости, които в заглавието си забележете какво са направили. Отваряте ги в социалните мрежи, всички сте ги виждали, аз съм убеден в това. Отгоре пише сайт за фалшиви новини, смях и закачки. Да. Публикуват някаква идиошнина, тип извънземно кацна Странджа и направи още козички на Баба Дора, при което това почва да върви из мрежата и се намират хора, които да го споделят. Трябва лицата юридическите, които стоят и физическите зад тези страници, да носят някаква административна отговорност. Все пак те са описали, те са казали, че е сайт за смешки и идиотщини и така. Ама това е измъкването им. Защото под сайт за смешки и идиотщини става лавина споделение. Как ще попаднат обаче под юридически удари и ние преди предаването си говорихме и за подхода дори политици, действащи политици на високи позиции казват, знаем за скандали, които се разразяваха. Чул съм сигнал от един познат, който каза, че еди какво си е станало тук, дали е така, не знам, дано да не е така. И оттам това... Конкретният случай беше един народен представител от опозицията, няма да го казвам името, за да не му давам право на отговор, да иска от вас право на отговор, който разпространи напълно фалшива новина за това, че отрова на водата в София. Да. И това за минути придоби лавинообразен характер. Между другото, такива... Но пак, от гледна точка на изказа му... Абсолютно не можеш да го подведеш под отговорност по никакъв начин. Да. Това няма как да се подведе под отговорност. Тук отговорността е, според мен, единствено морална на мислещи хора, които да излезете и му кажат, ти си лъжец и ти подвеждаш българското общество. Организацията, която той представлява, също да му потърси сметка за имиджовите. Тази организация предимно с това се занимава, така че трудно ще му потърси на него точно. Там всяка втора новина е фалшива, измислена. Може би пък това пък се търси, може би това се харесва от българските граждани да има повече скандал в политиката, по-пикантна. Позволете ми личен коментар.
Вие в началото на кариерата си бяхте доста по-радикален, доста по, как да кажа, правехте, влизахте в много остри сблъсъци. Сега сте, за мен поне, и това сме си го говорили с хора, сте пример за диалогичност и за някакси политическата риторика на високо европейско нещо. Отразява ли ви се това, че сте в европейските институции в тая посока и просто осъзнавате, че няма смисъл от прекалени агресивни сблъсъци и нажижавана обстановка? Със сигурност опита и дългата политическа битка те учи и учи всеки един от нас, че политиката не е бърза и кратка писта, не е винаги достатъчно ефективно да скочиш, да се сбиеш с някой, да направиш някакъв сблъсък в студио, а това е много дълга упорита работа, което изисква много сериозна подготовка. Ако и когато се случи националният интерес да бъде застрашен от някой, няма да се откажа да бъда колкото краен да. Е необходимо. Никога няма да се откажа. Но в край на краища и аз самия осъзнавам и виждам как говоренето по телевизора, както е модерно да се казва, влияе върху хората. И когато непрекъсто нагряваш с висок тон, с крещендо, с бомбастични твърдения и заглавия, това напряга обществото. Говорихме за фалшивите новини, ще изчакаме, вие сте в процес на работа, но както казахте, то е базирано най-вече на казуса Странджа. Какво се случва там, защото знам, че вие на няколко пъти бяхте на място, веднъж. Говорихте с хората, какво се случва към момента? Виждаме как коли, които излизат от района, се дезинфекцират и така нататък. Каква е ситуацията? Това трябваше да стане от самото начало. Ще много набързо се опитам да разделя на две. На първо място, казусът Сранча трябва да си го признаем отново, как пак казвам, ние сме част от управлението, е абсолютно информационен и комуникационен провал на съответните отговорни лица, категорично. Тяхно задължение и работа беше да уведомят собствениците, предприемачите, не провокаторите, които дойдоха на втория, на третия ден. Аз видях хора, които не могат да различат, като го говорите, че намерят друго сравнение на ними. Лично хора, които не са виждали коза на живо. Да. Хора, които са такива бунтовници без кауза, които са готови днеска блатно кукиче се защитава, утре се защитава козичките, други ден пчеличките. Хора, които са протестари по принцип. Категорично. Това, което ме направи впечатление, че мисля, че в неделя беше третия ден от тези събития там, когато ние отидахме, защото ни се обади нашият местен председател, който освен всичко е ветеринар. И понеже аз винаги гледам да се уча от хората, които разбират и това са учили, първо се видяхме с него, поговорихме, той ми обясни каква е ситуацията. Каза ми, че ако и когато има открити такива огнища, има процедура и тя трябва да се направи така, че да не застраши останалите животни. Всеки един български представител от друга страна трябва да отговаря и да присъства, когато гражданите, дънкоплаците го канят, за да защити техния интерес. Отидах на място, видях абсолютното разделение. От една страна хората, които защитават своя интерес, тези, които наистина ще пострадат, тези, които ще загубят и трябва да бъдат ощетени, това е първо. И на второ място видяхме хора, които нямат нищо общо и са отишли там да се хвърлят срещу полицаите и да се бият с полицаите. Това е ситуацията към третия ден, в който аз отидах. Какъв беше основният проблем с информацията? Първо, здравните власти не бяха достатъчно убедителни, не бяха разяснили процедурите, не бяха показали документите. Когато правиш нещо такова, трябва да отидеш с всички документи, да покажеш на това и това животно, тази проба, всичко там си има марки ушни, има си обозначения, за да бъдат хората уверени, че това е така и те самите, всъщност самите земеделци и животновъди, те не протестираха срещу мерките, срещу обезщетяването, начинът по който случват нещата. Да, и ето също това е комуникация достатъчно. И ще видам, беше яхното и политическо, обаче не може да рече, защото това... Аз сблъсках там с госпожа Нинова, която твърдеше, че няма чума, като видна ветеринарка, съвсем очевидно. Между другото ми направи много неприятно впечатление. Кое по-точно? Това, че пред хората твърдеше едно свързано с самолетите с бежанци, ние веднага отирахме и питахме, госпожо Нинова, вие твърдите ли, че има самолети с бежанци? И тя каза, не, няма такова нещо. И другите преди покрай нея казаха, ама вие току-що казахте обратното. Нали, това, някакси, аз разбирам политическата битка, но когато отидеш до там... Има и граници, в които отвът е много страшно. Един пример ще ви дам само секунда. За неуспешно проведена комуникационна стратегия. В същия ден ние бяхме в лагера в Хармали, за да проверим колко хора има в него и за да поискаме неговото закриване. В лагера има 200 човека. Ние отирахме пред него, влезахме, народни представители, европейски представители. Поискахме да влезат и вашите колеги. Между другото и телевизия Европа беше там. Поискахме да влезат, за да видят какво има в лагера. И ръководството на лагера не разреши, защото ръководството им в София не разреши.
Какъв аргумент? Може никакъв, да има някакъв технически аргумент. Никакъв аргумент няма. Хората да са бецвика. Не, нямат аргумент. В някаква интимна обстановка да са. Не, няма нищо, той лагер е празен. Абсолютно празен. Няма нищо вътре. Аз затова настоявам да се закрия, между другото, за да не се изкушава някой да си мисли, че има празни места. Но това, което ми направи изключително лошо впечатление, е, че когато на среща си отвън имаш 30 камери, които са дошли да отразят събитие и ти ги оставаш за затворената ограда. Какво си мислят тези журналисти? Какво си мислят хората, които виждат затворената ограда? Те веднага си мислят, че вътре има нещо тайно, нещо нередно, нещо скрито, покрито. А и другото неприятно нещо. Не можеш ти в неделя да намериш държавен чиновник да си дигне телефона. Добре, обаче съгласете се, че цялата тази истерия дойде, защото беше провокиран един много силен туристичен страх в съзнанието на българин, че ще дойдат тук едни десетки хиляди чужденци и така нататък. Европа ще ги прати и ще бъде изселена част от България, те ще бъдат заселени там. Какво се случва на общоевропейско равнище като решение на този проблем? Сега виждаме с тези контролни центрове много се говори, днес излязоха новини по медиите за пари, които Европейската комисия ще отпусне тук за всеки един такъв върнат човек, бежанец, за да му се изясни статута и така нататък. Намира ли се някакво решение, действително работещо според вас? Не, категорично. Не се намира никакво работещо решение. Европейската комисия, в частност и лидерите като госпожа Мерки и господин Макрон са в абсолютната ситуация да бъдат притиснати в стената заради погрешни политически решения, които взеха. Те се опитват да излезат от вътрешната политическата си криза, която създадаха с нелегалните мигранти. Това го казахме още 2013 година. Казахме ясно. Ето давам ви един пример. Дори вижте, наскоро, ако не обсъждах и с вас, поне с един от вас двамата в социалните мрежи, случая с Юзал, който се отказва да играе в германския национален отбор, защото смята себе си за турчин и се снима с турския президент. Това е човек, който общо взето е на такова материално и обществено ниво, каквото ние тримата за вас, живот и здраве, да е, заедно да можем да достигнем, но за сега сме, деца казва, на различно ниво. А сега представете си обикновеният изселник от Турция, който е дошъл от някое село в Анадола, колко Германия се чувства. Добре, какви са решенията, защото виждаме, че от доста години се коментира темата, нажежава се обстановката, виждаме и политически проявления, виждаме едно ново италианско правителство, което стъпва изключително здраво, дори заплашва с много сериозен отпор, ако мерките свързани с спирането и регламентирането на миграционните потоци не бъде решено. И абсолютно правилно. Италия е една от най-потърпевщите държави и ще бъде една от най-потърпевщите. Ние имаме две външни граници. Едната ни е Черно море, другата ни е Турция. Но там да речем, че решението, турското решение е политическо. Там всичко зависи от Ердоган. Ако той успее да закрепи тази абсолютна власт, до която се бори, вероятно ще има спокойствие на нашата граница. В другия случай не ми се мисли какво може да се случи. Но големият проблем в Европа ще бъде и той е. Това от сега можем да го напишем ето тук и ще го четем да сме живи здрави след годините. Големият проблем идва от Африка и ще идва все повече и повече от Африка. Затова в Италия нараства това недоволство. Защото действително милиони хора се придвижват и милиони хора имат за цел да дойдат в Европа през Либия в Италия. А там населението нараства взривно. Знаете прогнозите на ООН и на техния върховен комитет за бежанците. Знаете, че... Има и доста конфликти. Да, и нерешени въпроси. На мен ми предстои среща с един от претендентите за умиротворяване по някакъв начин на Либия. Човекът трябва тази среща, не я трябва сега, забележете. Аз съм член на комисията по обрани и сигурност, по тази причина ще има тази среща. Те категорично отказват да бъдат лагер за нелегални мигранти. Финално ни кажете това, че българският парламент взе едно такова решение практически без да се пита, без да бъде питан като върховен суверен на законодателната власт, да не може да се връща такива хора в България. Правилно. Разумно. Това дава на правителството ясната карта и задължението, когато, ако се случи някой да иска такова нещо, да кажат, България е парламентарна република, ние имаме взето решение, не може да се случи това нещо. Финално, все пак, споменахте Макрон и Меркел, лидерите на Европа, може да кажем категорично. На лявата част на Европа. На лявата, но все пак моторите от икономическа гледна точка и знаем влиянието върху Европейска комисия, Европейски парламент, все пак ще направят ли завоя свързан с по-консервативната гледна точка по линия на миграцията. Ще бъдат принуди да направят този принуден. Категорично. Госпожа Меркел ще бъде принуди да отстъпи. Виждате, че основната част от германската икономика, Бавария, много ясно казва, че този разгул и това този разграден двор не може да продължава по този начин. Европа се променя насилствено и се променя ценностно, религиозно, за съжаление. Религия се използва за политика. Говорим вече за политически ислям, който има политически искания. А много ясното ни разграничение е следното. Религията, която извън
традиционните християнски европейски ценности не може да бъде използвана за политически инструмент. Така че госпожа Меркел ще бъде принудена. Според мен, ще потиска политическа цена. Тя вече плаща и ще я плати. За съжаление, един успешен канцлер години назад ще бъде запомнена като човека, който се провали с нелегалните мигранти и с прословутото самоубийствено изречение Wir schaffen das, ще се справим. Не се справиха и няма да се справи някак да се справи. Много благодарим на господин Ангел Джамбаски, наш гост след тежък изнурителен ден. Просто когато днес оговаряхме да дойдете, аз успях да видя вашия телефон каква е програмата и оценяваме нашите зрители и слушатели, че успяха да намерите време. Новини, след което се връщаме, господин Емил Хърсев гостува с него по икономическите теми.